над 80 км в час по високите планински върхове и неизмерими. В близките часове ще продължи да духа умерен в източната половина от страната силен южен вятър. Облачността ще е предимно значителна, но дъжд ще превали само на отделни места в Южна България. Утре през страната ще преминава студен атмосферен фронт, ще бъде облачно и извалежи от дъжд. Максималните температури ще са в широки граници от 10-12 градуса в западната половина от страната до 18-20 градуса на изток. Вятърът в по-голямата част от страната ще се ориентира от запад-северозапад, най-късно в източна България, където през целия ден ще остане от юг умерен до силен. Над планините облачността ще е по-често значителна и на много места ще превалява сняг под 1500 метра дъжд. Ще духа умерен и силен югозападен вятър. На много места на Балканите утре ще има валежи, в северозападните райони от сняг, а в централните и южните от дъжд. В източната половина от полуострова ще продължи да духа силен южен вятър и ще се задържи топло, но от северозапад ще нахлува студен въздух и в северозападната половина от полуострова ще застудее. У нас през следващите дни температурите ще се понижават и в четвъртък максималните ще са между 3 и 8 градуса. Ще бъде предимно облачно, с валежи от дъжд, в планините над 1500 метра от сняг. Във вторник в отделни райони в Южна България ще са значителни по количество, в сряда ще са слаби и на по-малко места. А сега се отправяме към подножието на Витоша и Софийския квартал Бояна, където се намира църквата Свети Свети Никола и Пантелеймон. Средновековната българска църква е част от 100-те национални туристически обекта и е включена в списъка на Световното културно наследство на ЮНЕСКО през 1979 година. Боянската църква е строена на три етапа, а световно известните стенописи, изографисани в нея, имат изключителна художествена стойност. Между фреските и първото изображение на Свети Иван Рилски силно впечатление предизвикват и портретите на Севастократор Калоян и съпругата му Десислава. Очакваме и вашите идеи и предложения, уважаеми зрители, с които да се включите в рубриката «Приоткрий България» на познатия ви адрес времето@bnt.bg. Желая ви приятна вечер!